Nice, да. Само че е комви, бе, брат. Комви казах. Мисли за твоите въздушен възглавника. Това не изглежда толкова тънко, бе. Гадно ли? Какво? Брат, не мога. Здрасти е сладко, не съм здрасти сладко. Здравейте, искам да ви кажа здравейте. Искам да се извиня, че миналата седмица не успехме да качим влог, но нямах идея за видео. Вендузата нещо му се пребава колата и не можем да го снимаме това видео. Днес също нямам идея, но ще реша да импровизирам и да направя нещо забавно. Днес е четвъртък и аз отивам в студиото Панелките в Люлин направо му убиват. ми по празниците, за да мога да генерирам колкото се може по-хубав контент. И ще ви покажа как се случва следния процес. Аз от Люлин да отида в студиото ми, в което генерирам изцяло контент. Така, пичове, искам да ви кажа на всички да се абонирате за канала, да се абонирате за гейминг канала ми, да използвате код EMBATA в TTF Shop и ви пожелавам приятно гледане на всички. Ще ви ликна само малко. В днешния ден ще се нанесем там, Никол ще ни дойде, за да снимаме снимки за Airfall, малкия ми бизнес. О, не, Супол си в това видео, няма да го гледаме. Ще гум с тия стия. Релакс. Не, те концифри. В днешния ден ще се нанесем там, Никол ще ни дойде, за да снимаме снимки за Airfall, малкия ми бизнес. Който иска да си закупи нещо от Airfall, може да посети страницата и да използва код EMBATA и там за около 7% отстъпка. Пичове, фащам багажлъците, отивам да си купа един стол, аз съм го поръчал, той вече би трябвало да е в конт. Ще го сглобиме с вас на стерео, отиваме в къщата, чакаме Никол си, идва, снимаме, правим един лайв с нея в TikTok. Ще го сглобим с вас на стерео. Това е някакъв Gen Z лав ли е, бе, човек? Мога да последвате и там малката Емба, но в момента съм банът и мога да последвате малката Емба аут и да гледате през ден стримове там, през ден стримове в TikTok. Ма той в TikTok ли е баннато е? Какво става, бе, човек? В другите останали дни стримваме в Кик, така че там може да последвате всеки, който ме следва навсякъде, е доказано. Много е странно. Брат, имах някаква мръсотия на такова, на монитора и правя така и се усещам как го чувъркам по носа такъв. Братле, че пишката му пораства с минимум 7 см, така че ако имате някой голем, може да стане още по-голем. Приятно гледане на всички, много се заговорих, благодаря ви, че ме подкрепите по този начин, бате, събирате на нормални гледания и нека да започва влога. Приятно единстване на Росен, приятно гледане на вас, благодаря на всички, чао! Така да отивам да оправям багажлъците. Бате, сега видите колко багаж има, направо ще се фанате за глад. Бате, сака ми с дрехи, единия монитор, другия монитор, техника, компютър. Това е най-добрата елха, която съм си купил някакъв смисъл. Бате. Бате, това е най-големата елха и тук. Трябваше да си взема някаква украса за студиото, защото ще да изглежда отвратително гадно. Реших да е това, там имаше един монитор при Велин. И сега ще експлоатира малкия ми помага, сваляме работите. Къде си, бе? Хайде да сваляме. Сваляме надолу, пичове, и се включваме след малко. Бах ти скромното столче, вътре. Бах ти скромното столче. Вижте сега как се спълни всичко тук. Meanwhile. Като сега изпитвам затруднение, много ме мързи. Ма че, аз съм чувство, че го гледахме вече, бе. Или не сме? И това трябва да го оправя. Мързало ме побеги. Трябва да стане и да почна да го правя. Хубаво бе, аре. Значи аз ако ви снимам аз как сглобявам бюра, компютри и така нататък, ще ви стане лошо. Не викай, Европа. Опа. Бате, видяхте стола в разглобен си вид, вече е сглобен. Много мъжки стола. И имам тук някаква лелка. Някакай нещо. Това лелка, бе. Как ще викаш лелка, бе? Моделя сам. Аз ти донесох дирни пастети, които аз изяждам. Ама ти изядеш. Ти ги изяд. Слушайте, вика ми, вземи от магазина една голяма вода. Вика, нямам пари. Викам, добре, това какво ще купиш? Имам пари, вика, само за един студен чай. Идва братле с спагети и бирени фъстъци. Вика, си дарим бирените фъстъци. Какво се реди догоре, бе? Чакай, с кое се реди догоре? С конфети. Братле, докато седна е там, седим аз и се обръщам. Бирените фъстъци бяха подпукани. Иван е чайник.
Ходих чайник да изям. Та, в момента стерилна Марти, TikTok, щенка. столчето е готово. Преведох ви набързо и с това как се пренесох тук и ще видим какво ще стане. А ли ти е влога? Изнасям се от нас. Нашите ми изгониха. Бай, топ заглавия. Топ заглавия. Конфети, конфети! Топ заглавия, да. Конфети, конфети. Гледайте как проси, бата, като циганче баничка. Аз съм жена, отдавна ми се да проса. Добра идея. Айде, пичо. Виждаме се после с вас. Чакаме Ничкоса да дойде с БМВ-то. То микрофон, що е чак там отзад, брат. Представяш си, аз ще си сложа микрофона тук отгоре, бе. What the fuck? Това да прави пук-пук-пук, гледали сте го в другите видеа и ще видим, може тази вечер да излезем. Ако Николчето не реши да се прибира при мъжа и който е бодигард в 33. Кия работи. Ай. Виж го прасето как е да право на лапа цялата чиния. И пак ям по-възпитано от някакво. Който знае. Забравих, да. Лелчка да отива. Прибирам се сега. На добре. Що? А? Що? Защото ми е време, аз съм стар човек. Бъде тя каза се едно Никчка. Бата тази се едно каза, братле, че е на 40 години. Утре ще трябва да карат трите деца, братле, на кой на училище, брато, кой на детска градина. Трябва да стане да направи 17 сандвича, брато, за половината рода. Айде, за половината рода. Всички знаем, че са за един човек. Да прибирам тебе в нас, че брат. Аре, стига, бе. Като цяло, много върват тия БМВ-та, така съм казал. Ограничението е 120. Ние се движим с 380. Я такова и 130. Отворен. Бате, пичовах, като цяло дадох 3 лева за чай, брат. Аре, спонсорирайте ме, бе. Майка ви ще. Росане, не ги показват. Ничко се бъде. Пушат на бензиностанция. Много интересно, между другото. Никога няма да се оправим. Никога. Бате, стабилна визия вади копърата. И на камера изглежда много добре. Много кална, обаче. Нищо. Искаш да ти избия по-бански. По това мрамор, брат, вашите дупките, вашите това. Аз минах на първо на съединител, ще си изгоря съединител. Искаш и да ти измия по-бански? Да. Отиваме вие на харда, ама той е на работа. Искам само да видите, че вече гъста стана 2 кг. О! Ясно, брат. Смете за какво стана въпрос. Минавайте на 100 октана. Един лев повече и се струва. Като цяло, не знам колко е. Отиваме при харда, да се видим. След това отиваме при Сашо в магазина и след това се заприбирам, че утре ни очаква много силен ден, бат. А това е програмистчето. Като цяло, това е пича, който хаква дневника на госпожата ми и ми пише шестинци. Ай, пичо, чао. Къде до после? Да, бе, та. Махме харда и аз стоя малко копирайт. Я разкажи какво се случи са, брат. Ти дойде при мене, запалихме голфа, отидехме След малко ще покажем ли как пали голфа, брат? Да. Отидехме при Сашо, печелихме една томбола Пата, няма да я коментираме тази томбола. и ми звънна телефона. И ми казаха, че някой му прегрява колата. Като цяло баката на прегрели автомобил няма да я коментираме. Брат, тази дупка тук е бонус, а Роската знам какво ще едитне вътре в дупката, брат. Сега чакаме те педараси да вземат антифриз, защото това е BMW и се кара. Брат, като цяло, да знам, аз никога, брате, не бих пушил на такова на бензиностанция, дори близо до бензиностанция, брат. То е скандално. Не се знаеш какво може да стане, брат, наистина, не се знаеш къде може да има някакъв лик, нищо не се знае, разбираш? Всичко се случва. Син антифриз, ако караш с червено, Thank you. ще почва да ти се разлагат гумичките. Ето тук ще научихте нещо ново, аз не го знаех. Примерно. Сега чакаме те педараси, всеки. Това сръбка на мене не ми се пие. Ти не беше ли спрел алкохол? Като съм в колата. Да, добре. Аре ме, бате, час и 20 минути ги чакам те, педараси! Оле! Ти си легендарен! Къде отидехте? Час и 20 минути. Бах така! Имахме и за пиене, има опашка. Бах та опашка. Кой 12 часа, бе, бе? Верно. Кой пазари в 12 часа, Къде бе? е 12, бе? Един... Колко е часа? 12.43. 1 часа ли, бе? Да, бе. 15. Аре, че ти антифризи от него, месла. Не, бе, не е теко антифриз, бе.
Не мога, заклевам се. Това влезем на топа, не че е много топо тук. Айде, защото тук... Чакай, какво беше? Чай, аз трябва да влезам в Дискорда, за да се пуска. Пуснах корени в тази седалка тук, с малко шпрата доглепи. За концентрация. Какво е писал? Заеби. Nice one, but... Де трибири музиката да свири. Не знам дали си виждам камерата, но лошата кола пуши, брат. Си БМВ, Ваня, какво се дава, бе? Аз ще мръдна малко. Преди малко това как гръмна майка му ще я направо в лицето му. Аз го вкусвам.